Здравейте, приятели! Продължаваме с енергийно шоу. Приветствам ви в третото видео от енергийно шоу, в което ще разгледаме мини личния ридинг в рамките на играта на следващият наш участник. Припомням, че имахме малко по-рано през седмицата 5 избора, за тях застанаха 5 участника, на които днес ще прочетем личната енергия по лична тема и въпрос. Ако някое от видеята с избор ви резонират в рамките на играта енергийно шоу, моля вземете си това, което усещате, че е за вас, като съвет, като енергия и направете най-доброто, което може да направите с живота си, чрез вдъхновението от енергията. Сега продължаваме с следващият наш участник. Отново показвам, за всеки един участник бяха разработени индивидуални въпросчета, които въпросчета се разгръщат в един мини личен ридинг и ни дават отговор от енергията и съвет как ще се развие ситуацията. Сега продължаваме с следващият наш участник. Това е Fall in love with your life. Влюби се в живота си. Ето тук ще го сложим. Така. За целта са разработени личните въпросчета на мини-ридингът. Така. Сега ще бъдат изтеглени, както при останалите наши участници при 1 и 2, 5 карти, които ще отговарят на енергията на 5 въпроса, за да достигнем до основният въпрос, който е зададен от дама, която е поръчала позиция Fall in love with your life. Нейният въпрос е много интересен. Той не се отнася за любов или работа. Той се отнася за това дали ще сбъдне до една година мечтата си да купи с собствени средства или с семейни средства. Тя е семейна жена. Дали ще успеят с мъжа и да си купят апартамент, който да превърнат в желания от тях дом, в желания град, и съответно да бъде така, както тя би желала и си го представя в мечтите си. Сега ще проверим енергията на нашата дама, която мечтата, която иска да разгърне и да провери чрез енергията, е съответно дали ще има до една година мечтаният дом. Въпросът се задава дали ще закупи с мъжа си, защото реално тя може да получи средствата, той може да получи средствата, да ги изработят заедно, да направят някакъв бизнес, каквото и да било. Един вид средствата ще пристигнат в семейството от един от двамата или примерно с помощ от съдбата по някакъв начин. И затова въпросът е такъв, ще закупи ли тя с мъжа си желаното жилище. Разбъркваме добре картите и преминаваме към четенето. Започваме с първия въпрос. Какво трябва да направи дамата, за да постигне мечтата си? Първият въпрос е тип съвет за нея. Какво трябва да направи дамата? Вторият въпрос е какво и кой ще й помогне да реализира мечтата си до една година. Какво и кой ще й помогне да реализира мечтата си до една година? Какво и кой ще помогне на дамата да реализира мечтата си? Нека проверим. Следващият въпрос, който енергията ще даде послание за него, е: ще закупи ли с мъжа си дом в желания град, какъвто си представя и мечтая тя до една година? Тук сме заложили две позиции, две карти, за да получим максимална яснота. Ще закупи ли нашата дама дом с мъжа си в желания град, дом, какъвто тя си представя до една година? Ще сбъдне ли тази мечта нашата дама? Нека да проверим.
Това е първата карта и още една по същия въпрос, която да ни поясни. Ще закупи ли дом тя заедно с мъжа си в желания град? Такъв дом, какъвто си представя и мечтае до една година. Нека да проверим сега. И последната карта, която ни е необходима, за да завършим този мини личен ридинг, е изходящата енергия на събитийно ниво до една година. Ще се сбъдне ли тази мечта? Какво ни казва енергията? Нека да разберем за нашата дама какво ни казва енергията. На събитийно ниво ще бъде ли закупен този дом? Нека да видим до една година и след едната година реално. Изходящата енергия ще имаме ли този дом? Готови сме. Обръщаме сега изборите. Така. На първият избор какво трябва да направи дамата, за да постигне мечтата си? Първият Page of Coins. За мен това, предвид, че мечтата е свързана с купуване, за мен това означава, че дамата, виждате, тук имаме един човек, който носи съответно чаша. За мен това е човекът, който се стреми към целта си, който работи и който спестява. Не случайно и Page of Cups. Това е човекът, който мисли как да построи домашният уют. Но за да построи този домашен уют, той трябва много устремено. Виждате, човекът е тръгнал напред и носи. Да се спестяват средства, да се отделят мъдро и да се отделят с любов. Да няма напрежение. Просто с една лекота трябва да се върви към тази мечта. Защото къпсовете са за семейство, за любов, за чувства. Тоест, за мен тук посланието е, че дамата трябва да постига мечтата си бавно, полека и с любов. Да влага любов без напрежение. И бавно да върви напред, да... Виждате, човекът, който носи тази чаша, това означава, че той трябва и да я пълни тази чаша, независимо дали той самия или ще му помагат в семейството, но той седи и пълни тази чаша, защото трябва освен с пари да я пълни с любов, търпение и с желание да постига тази мечта. За мен е тук основното послание да има много желание, много търпение и с любов да се случва всичко по пътя, а не с напрежение. Следващият ни въпрос е какво и кой ще помогне на дамата да реализира мечтата си до една година. Тук излиза една много интересна карта, голям аркан, магът. Магът е карта номер едно. Магът е човекът, който може да сътвори всичко. Той е ментално готов, физически готов и ресурсно готов. Магът е човекът, който буквално като магиосник може да сбъдне всяка мечта. И за мен, виждате тук, това е един възрастен човек с бяла брада, с бяла коса. Изключително авторитетен. За мен човекът, който ще помогне на дамата да реализира тази мечта, е възрастен човек, който ще и даде този тласък да се случат нещата. Това може да е в случая, примерно, като фигура на бащата излиза мага, мъжката енергия. Може да се случи чрез нейния мъж, може да се случи чрез, примерно, нейния баща, може да се случи чрез някой авторитетен възрастен човек, който да съдейства да се случат нещата на събитийно ниво. Не само с пари, но и с позиции, и с буквално като по магически начин да се подреди всичко. Следващата карта, която имаме, ще закупи ли тя и мъжа й в желания град, желаното жилище, такова каквото си представят до една година. Значи, освен, че имаме магът, който до една година фигура, която ще помогне в реализацията на мечтата, имаме и Page of Swords, месенджерът. Тук имаме някакво съобщение, което ще бъде получено. Добрият вестоносец. Нещо ще промени ситуацията. Подчертано от
триав сорт обаче. Това ме навява на мисълта, че под някаква форма ще има едно разочарование относно закупуването на това жилище, защото ще имаме някаква вест, която ще се получи, но тя очевидно няма да бъде положителна, защото имаме човекът, който седи разочарован. Имаме три меча. Това означава ситуация от трима човека. В случая, имайки предвид, че говорим за финансов въпрос, означава, че дамата под някаква форма ще бъде разочарована от още един или двама човека. И нейната мечта по някакъв начин ще бъде саботирана. За съжаление, имайки този месенджер и след това, най-важният въпрос ще бъде ли закупено това жилище, имайки този месенджер и това разочарование, след това означава, че под някаква форма ще се получи ситуация, в която тя ще бъде разочарована от някакво съобщение, което ще бъде получено в рамките на тази една година, свързано с мечтата. И за това тя излиза в енергията на човекът, който се чуди как да постигне тази мечта. Нека не се отчаива, нека вярва в мечтите, защото те се сбъдват. Не случайно имаме и магиосникът. Наистина ще се появи някой човек, който ще подаде ръка. Другия вариант, по който мога да разчета картата и между другото в момента, мисляки си, много ми резонира. Затова, че тя самата трябва да бъде магиосника. Магиосникът, който да вярва, да работи, да се надява и да не губи вяра наистина, че ще се случи. Защото по пътя, може би, към мечтата, не само любов и търпение са нужни. Нужно е вяра в чудеса. И не само вяра в чудеса, ами и да се изправим, когато паднем, и да не позволяваме на лошите емоции и разочарованието да ни подтискат. Ще има някакво съобщение, което няма да бъде положително за дамата, и то ще я вкара в един сериозен размисъл, как по-точно да постигне мечтата си. Но на въпроса какво и кой ще й помогне, за мен тя трябва да разчита на собствените си сили. И да направи така, че да даде всичко от себе си. И нещата ще се случат, може би не до една година, но ще се случат. Единият вариант е да имаме човек, който ще подаде ръка в рамките на тази една година, но имам чувство, че ако има такъв човек, той ще донесе някакво разочарование. Виждате тук личицето на месенджера. Затова съветвам дамата просто да бъде своя магиосник в своя свят, защото излизайки магиосника, това означава категорично, че ние на този етап от живота си сме готови за новото начало, единичката. Имаме ментална, физическа сила, духовност, които да ни позволят да си избъднем мечтите. Изходящата енергия на събитийно ниво, на въпроса дали дамата ще закупи желаното жилище в желания град, по начина, по който си представя, излиза Hanged Man, което означава човекът, който се опитва да погледне ситуацията от различни перспективи, за да намери желаното решение. Тоест, дамата от ситуацията на разочарование се опитва да погледне под друг ъгъл какво може да се направи, какво да вложи още, за да се случи тази мечта. Какво трябва да, какви чувства, какви емоции, колко търпение, колко ресурси, как да ги случи тези неща, как тя да бъде магиосника. Ето, имаме магиосникът. Какво и кой ще помогне на дамата да реализира мечтата си, и изходящата енергия на събитийно ниво е Hanged Man, който ни казва, че трябва ситуацията да се погледне от различна перспектива за нестандартно решение, за нещо, което до момента не е хрумвало на дамата. Защото ще има нужда от този размисъл и тези нови погледи върху ситуациите. Най-важният съвет за дамата е, дори да не може да си сбъдне до една година мечтата, да не изпада в тази ситуация на разочарование, а да вярва, че тя е магиосникът в собственият си живот. Вярвайте, защото вие имате силите да сбъднете всяка своя мечта. Може би няма да е до една година, но имате силите да направите чудеса в живота си. Пожелавам ви успех, светлина, радост и любов. И много вяра, вяра, защото Page of Cups е, че с вяра в любовта
С вяра в доброто и с вяра в собствените сили ще постигнете чудеса. Благодаря ви, приятели, за доверието. Това беше и третият избор. Влюби се в живота си. Нека нашата дама се влюби в живота си, а живота ще й поднесе най-хубавите дарове тогава, когато е готова. За личен ридинг, скъпи приятели, може да намерите информация под всяко видео, да се свържете с мен на личната страничка във Facebook или на blesslove@abv.bg. За да разчетем вашата енергия, да разгърнем вашите въпроси по уникален начин и да разберем посланието от Вселената за вас. Благодаря ви много за доверието. Хубав ден!